Началото на тази среща, второто по време, отбора на Белазица владее първи топката и ще опита първа атака през тези втори 45 минути. Изчистена е бързо обаче топката и ще има тъч за отбора на Пирин Гоце Делчев. А сега и тези 11, на които ще разчита Йордан Боздански за отбора на Пирин. На вратата с номер 33 Костадин Янов и пред него Катунчев, Лапантов капитан, Ибраим, Мехмерски, Кирев, Самокишев, Калонски, който се появи на полувремето вместо Шкевов, Спахиев, единственият футболист, който има жълт картон до този момент в срещата, Ловков и Живко Грозданов с номер 8. Това са футболистите на Пирин Гоце Делчев. Нова атака за отбора на Беласица. Там Илия Тафров се бореше за топката. След това подаде на Владимир Кабрамов. Връща назад към Кабрамов към централния защитник Ивайло Иванов. Той добре изнася топката. Прави впечатление, че този футболист се нагърва с това да свързва защитата с халфовата линия. Казах през първото по време, доста добре сложен физически за футболист с сериозна височина, добра физика. Типичен централен защитник, който да спира атаките на противниковите отбори. Сега Иван Танчев е с топката, подаде той към своя капитан Шапкаров. Шапкаров обаче загуби топката, но успя да подаде точно и тя излезе в тъч. Отбора на Пирин Гоце Делчев е в атака. Хубав опит за пас. Той обаче е доста дълъг и не успява да намери Живко Грозданов. Сега топката е изчистена силно. Повече на посоки напред от футболистите на Беласица. И в крайна сметка ще има тъж за отбора на Пирин. Ловков е с топката. Той там се бореше с двама футболисти на Беласица. Лапантов сега не можа да намери Грозданов. В първенството в А група отбора на Берое вече води с 2-0 на състава на Славия като гост на стадиона в столичния квартал Овче купел. Вторият голмайстор е Венцислав Христов, който асистира за първото попадение. Сега Венци Христов се разписва и прави доста сериозна предмината на отбора на Берое, които след като победиха Левски, сега са на път да победят и Славия. Все пак белите имат още едно по време, за да върнат тези два гола и да се опитат да направят обрат. Ние се връщаме обратно на терена на стадион Цар Самуил в град Петрич, където отбора на Пирин владее топката. Вратаря Костадин Янев с дълъг пас не успя да намери Живко Грозданов. А сега Христо Петров владее топката, върна назад към Александър Митушев. Той подаде към Ивайло Иванов. Размених си Иванов пас с Иван Танчев. Отново постепенна атака. Няма много скорост в нападенията и на двата отбора. Това прави впечатление от началото на тази среща. Сега нарушение срещу Шапкаров, капитана на отбора на Беласица, който най-често е замесен в тези
положения. Доста често е повален от противниковите футболисти. Сега доста спорен пас от Благой Тълшанов. Танчев е сега с топката под ясното крило. Върна малко назад. Там обаче центрирането на футболист на Беласица не бе точно. И защитата на Пиринготце Делчев се справи с топката. Изчистена е тя в половината на Беласица, където Ивайло Иванов е с топката. Върна към Тълшанов. Той още по-назад към вратаря стига топката, който с дълъг пас опитва да намери сега Шапкаров. Добра възможност там за отбора на Беласица. Не успяха футболистите на Беласица да оползотворят това добро положение пред вратата на Пиринготце Делчев. Костадин Янев се справи с тази ситуация. Сега обаче поредна възможност за Христо Петров. Той по земя центрира. Не успя обаче тази топка да мине през този куп от защитници на Пиринготце Делчев. Вдигнаха се оборотите в последните около 2 минути. Доста на по-добра скорост се развиват атаките, главно на футболистите на Беласица. Сега нарушение срещу играча с номер 4 Илия Тафров. Сега отново ще видим положението, в което на Владимир Кабрамов не успя хубаво да играе с глава и топката бе уловена от Костадин Янев. Сега възможност за Беласица за директен обстрел. Владимир Кабрамов е зад топката. Тя е на около 27 метра от вратата на Костадин Янев. Всичко е готово вече за изпълнение на този пряк свободен удар. Ето го и ударът. Хубав удар. Той обаче е спасен от Костадин Янев. Добро изпълнение на Кабрамов. Липсваше му като че ли малко сила в това изпълнение, но много добре е насочено бе това изпълнение на Кабрамов горе във ъгъла, но Костадин Янев с доста бързо предвижване към другия ъгъл успя да се пласира добре и да хване тази топка, както и сега успя да пресече това центриране от дясно на Шапкаров. Виждам отново на повторението. Хубавият удар. Наистина единствено скорост бе това, което липсваше, и сила на ударът на Кабрамов, за да се стигне до нещо по-сериозно от този хубав точен удар на Кабрамов в очертанията на вратата на Костадин Янев. Това е първата смяна за отбора на Беласица. В игра ще се появи футболистът с номер 11 Венцислав Стоянов, а излиза играчът с номер 10 Христо Петров. Не успя Христо Петров да играе добре през първото по време. Нямаше и много положения пред него. Затова и най-вероятно Пламен Мицански предприема тази смяна. На сега Мицански поздрави своята футболист, който излезе току-що от игра. Сега малко напрежение имаше в наказателното поле на Пиринготце Делчев. Справиха се те обаче. Това изчистиха топката. Беласица от началото на второто по време започва доста по-настървено. Търси гол откровено, е по-активен на състава на тима от Петрич. Ще видим дали този натиск ще има ефект. Шапкаров сега върна леко топката назад. Тя стига до Ивайло Иванов. Той комбинира с Александър Митушев. Сега влезят току-що футболист Стоянов с номер 11. Доста висок е Стоянов, ще върши солидна работа при центрирането в наказателното поле на Пиринготце Делчев, така че има много интересни поводи да наблюдаваме играта на този футболист. Сега тази атака на Пиринготце Делчев е овладяна от футболистите на Беласица. Не успяха те да се справят окончателно и топката излезе в страничок хвърляне. Изпълнението от футболистите на Пирин. Сега опит за дълъг пас, където няма никой за тяхно съжаление.
Ето, отбора на Пирина в атака. Тя е спряна временно от футболистите на Беласица с нарушение точно в центъра на терена. Успяха до този момент гостите да овладеят този първоначален натиск на Беласица в началото на второто полувреме. До този момент убиха темпото на домакините. Няма обаче много голови положения в този матч. Сега условия за бърза контратака за отбора на Пирин. Там играч с номер 18 Лапантов, капитан е с топката, разтегля играта на дясно, където е Живко Грозданов. Той добре там се надиграва един на един с защитник на Беласица и в крайна сметка е отсъден аут в полза на Беласица. Добре там се справи Илия Тафров с Живко Грозданов, не му позволи да премина покрай него, след това го блокира и спечели аут за своя отбор. Отново отбора от Гоце Делчев е в атака. Добре, там се освободи техен футболист в центъра на терена сега. Мариана Ловков е с топката, разтегля към Живко Грозданов. Добре комбинират двамата от началото на това второ полувреме. Сега спечелиха тъч играчите на Пирин. Добра изява на Ибрахим Мехмерски, който нахуло добре отдясно. Христо Кирев е сега с топката между трима. Не успя да се справи Кирев с защитата на Беласица и ще има в аут в полза на Беласица. В последните няколко минути отбора на гостите владее доста по-често топката, но до този момент не успяват да създадат нищо интересно пред вратата на Захари Димитров. Сега отново те са в атака и условия за бързо нападение. Ще се справи ли обаче техният капитан Лапантов? Добре подава към Мариан Ловков. Забави се тази атака. Сега отвърната е чак към центъра към Ибрахим Мехмерски топката. Той много, много наточен. Пас не успя да намери свой съотборник Алиш Калонски. Бе тръгнал доста напред към наказателното поле. Неговият съотборник пък не се беше включил в атаката и топката минала между двамата, което само показа, че към този момент и двата отбора нямат идея как да достигнат до нещо по-опасно пред една от двете врати. Не можем да отличим нито едно от положенията, които видяхме до този матч, като така наречените 100% равностоен двубой се получава до този момент на стадиона Цар Самуил. По нищо не личи, че отбора на Беласица е победил само преди две седмици този на Пирин Гоце Делчев с 3-0 в контролна среща. Трябва да кажем, че и днес за отбора на Пирин Гоце Делчев не може да играе Богой Пасков. Но доста познато име за феновете на българския футбол. Той е бивш играч на ЦСКА, но поради лични ангажименти той не успя да играе в тази среща.
така че тима на Гоце Делчев не може да разчита на един от най-опитните си футболисти в отбора, който със сигурност щеше да допринесе за това тима да се представи по-добре в тази среща. Няколко въздушни двубоя, които в крайна сметка бяха спечелени от състава на Пирин Гоце Делчев. Там обаче Лапантов не успя да намери с дългото си подаване резервата Калонски. Беласица също обаче не успява да организират нещо по-сериозно като атака. Печелят тъч в крайна сметка в половината на Пирин Гоце Делчев. Атмосфера и от страна на публиката тук на стадион Цар Самуил. Доста многобройна е тя с оглед на първият матч от началото на югозападната В група. Със сигурност при едно евентуално по-добре представяне от отбора на Беласица, повече хора ще идват тук на стадиона, за да подкрепят любимен си отбор. Продължава състава на Пирин с опити си за атака, но много грубо влизане сега на футболиста на Пирин Гоце Делчев в краката на негов съперник. Футболиста, който извърши нарушението, е Алиш Калонски, който доста остро влезе в краката на защитник на Беласица. Това мисля, че бе Иван Танчев. Нямаше официално предупреждение от страна на главният съдия, но той каза на Калонски, че при второ такова влизане със сигурност ще му покаже жълт картон. Трябва да внимава резервата в състава на Пирин. Сега едно центриране в наказателното поле. Там резервата в състава на Беласица Венцислав Стоянов върна малко назад топката към Благой Тълшанов. Отново Стоянов е с топката. Тя мине през Илиан Тафров. И извършено нарушение на футболист на Пирин. Поредна възможност за центриране в наказателното поле. Тълшанов ще прати топката в полето на гостите. Ето го и центрирането. Отново не е достатъчно високо. Сега опит за удар на Танчев. Той обаче бе изпреварен и много грубо влизане. На Танчев, след като загуби топката, сега получава жълт картон от главния съдия. Футболистът на Пирин Гоце Делчев продължава да се превива на тревата. Това е футболистът с номер 15. Христо Кирев. Не виждаме тук. Кирев изпревари Танчев отзад. Наистина доста грубо влизане на Танчев и заслужен на жълт картон за футболиста на Беласица. Опит сега за добро извеждащо подаване към Мариан Ловков. Той печели корнер и добра възможност за отбора на Пирин, след като наблюдавахме кратък натиск от страна на Беласица. Сега и футболистите на Пирин да покажат нещо по-интересно в атака. Ето го и центрирането сега на първа града. Там обаче не успя футболист на Пирин да играе с топката. А след това и Христо Кирев, който центрира от корнер, не успя да се пребори и ще има тъч за Беласица.
Няма с който да комбинира. Илия Тафров след това върна към един от централните защитници. Той подаде към Ивайло Иванов. Отново Иванов се наема с изнасянето на топката. Премина центъра и след това вече комбинира с Иван Танчев. Сега отново Иванов с дълъг пас. Там търси Стоянов. Стоянов не успя с глава да играе добре с глава. И топката излиза в фаут. Живко! 67 минута вече тече и на матча в София, в квартал Овчо Купел, където Славия продължава да губи с 0-2 от отбора на Берое. Намалява времето за реакция на футболистите на Милен Радуканов, в което те могат да вкарат попадение и да се върнат в матча. 68 минута вече е и тук на стадиона Цар Самуил в Петрич. Ще последва тъж за отбора на Пирин на Иван Спахиев. Хвърля топката към свой съотборник по дясното крило на нападението. Сега хубав отскок там демонстрира играча на Пирин с номера 4. Това е Калеонски, резервата в този матч. Доста добре си извиси той в въздуха. Игра с глава, но топката премина доста в страни от вратата на Захари Димитров. А сега ще има и втора почивка за глътка вода заради топлото време в Петрич. Малко време за футболистите да си поемат дъх, да получат наставление от двамата старши треньори — Пламен Мицански за отбора на Беласица и Йордан Боздански за този на Пирин. Ще чуете и тяхното мнение, разбира се, след края на този матч. Продължава да бъде много топло тук в Петрич, въпреки че на част от терена падна сянка. Температурите са доста високи и моментният вятър не успява да подобри условията за игра. Може би това е една от причините за доста по-низките темпове на игра и за двата отбора. Ще има смяна за отбора на Беласица. Виждам, че в игра ще се появи Димитър Бояджиев с номер 16. Смяната обаче най-вероятно ще се забави. Не, готово е всичко, за да бъде извършена смяната. Кирил Иванов напуска терена. Футболистът с номер 5 на негово място. Димитър Бояджиев с номер 16. Пореден нов футболист, който трябва да освежи играта на отбора на Пламен Мицански. Нарушение сега срещу играчът с номер 15 Никола Мицански, сина на старши треньора Пламен. Получи той удар в тила. Двамата футболисти си удариха главите. Виждаме сега и на повторението. Доста неприятно се получи и тази ситуация между Мариан Ловков от състава на Пирин и Никола Мицански. И двамата футболисти остават на тревата, като и лекарските екипи влизат на терена. Доста по-сериозно мисля, че е състоянието на Ловков от състава на Пирин. В крайна сметка и двамата играчи са на крака и ще могат да продължат най-вероятно срещата. Ще трябва да напуснат обаче пределите на терена заради влизането на лекарски екип и да поискат разрешение от главния съдия Бисер Никифоров да влязат в игра. Кабрамов е този, който е получил този удар в главата, не е Мицански, както ви казах в началото, а този свободен удар ще бъде изпълнен от Иван Танчев.
на около 30 метра от вратата на Пирин. Ето и ударът на Танчев в стената. Право в стената и топката излиза в тъч в полза на Беласица. Не бе добро това изпълнение на Танчев. Заложи на силата с оглед на голямото разстояние до вратата на Пирин. Но не успя да преодолее стената, която Костадин Янев бе изградил пред себе си. Сега отново тъч в полза на Беласица. Вече дълбоко в половината на гостите. Иван Танчев ще хвърля. Чистена обаче топката. Мицански там взе първо високата топка. Сега отново футболистите на Беласица атакуват пред наказателното поле на Пирин. Добре видя Танчев капитана Шапкаров. Той на хубаво центрира добре, но центрирането е блокирано от тялото на футболист на Пирин и ще има корнер в полза на Беласица. Отново лек натиск упражняват домакините. Предстои да видим дали ще има някакъв резултат от това. Задържаха се за малко по-дълго време. В половината на състава на Пирин Гоце Делчев. Виждаме и сега отново опита за центриране на Шапкаров. От този корнер обаче не се получи удара в вратата. Футболист на Беласица игра с глава. Ще последва нов ъглов удар. Този път от другата страна на вратата на Костадин Янев. Ето го и центрирането. Там футболист на Беласица играе с глава. Топката отново преминава покрай вратата на Костадин Янев. Като че ли Ивайло Иванов посрещна топката с глава. Подновена игра от Костадин Янев. Този пас обаче на вратаря не достигна до Живко Грозданов и топката излиза в тъч. Точно на централната линия на терена, където Беласица започват поредната си атака. Нарушена обаче играта от Шапкаров, който избута своя съперник. Това показва сега и главният съдия, което поражда доста негодование от страна на феновете на Беласица. Спахиев сега с опит за дълъг пас да намери Грозданов. Той обаче не се справи с борбата за висока топка. Играчите на Беласица започват нова атака. Подаването обаче на Тафров е крайно неточно. Сега отново Тафров печели топката. Опитва да намери на Бояджиев. Той там е фаулиран. Блокиран бе от футболист на Пирин Гоце Делчев. Това бе играчът с номер 26 Мурат Ибраим. Бояджиев е с топката. Бързо загуби обаче той от Спахиев. Спахиев обаче с неточно подаване към Христо Кирев. Позагуби се Кирев в това второ полувреме. Не е толкова активен, както през първите 45 минути. Трябва да кажем, че не достига до него много топки. Сега Бояджиев там ще се опита да достигне топката. Направи го, но подаването му бе твърде слабо и по земя. Не бе никакъв проблем за Костадин Янев. Виждаме преди малко и положението в наказателното поле, след като бе центриран от корнер. Там футболистите с номер 6, ако не се лъжа, игра с глава. На това бе Благой Тълшанов. Поредно неточно подаване на футболист на Беласица. Това бе Никола Мицански. Зачестиха тези неточни подавания и за двата отбора. Доста голям е процента на сбърканите отигравания, което също всъщност повлиява и на качеството на игра до този момент. Липсата на много голи положения. Илия Тафров се включва в това нападение. Комбинира се с Бояджиев. Той добре там намира
Свой съотборник Бояджиев връща назад към Тафров. Тафров центрира сега в наказателното поле. Там обаче Костадин Янев. Едната всички с помощта на ръцете си улавя топката и дава начало на нова атака за отбора на Пирин. Не точно бе това подаване обаче на Калонски. Сега добра възможност за далечен удар на Кабрамов. Той решава обаче да разтегля назад към Бояджиев. Ще центрира ли добре Бояджиев? Не, точно в тялото на Иван Спахиев. Спахиев доста добре се справя с ролята си на десен бек и не оставя никаква възможност на играчите на Беласица да играят с топката. Сега поредно лошо центриране на Бояджиев. Трябва да отчетем, че до този момент включването му не е особено успешно. Направи няколко грешни центрирания, 3 или 4 бяха на бройте, които така и не успяха да достигнат до футболистите, до които бяха адресирани. И не се стигна до нищо по-опасно пред вратата на Пирин. Сега добър опит за пробив там на футболист на Пирин, на Мариан Ловков, обаче не успя да намери Христо Кирев. Следващия втори кръг, неделя, отбор на Чепелица от Велинград гостува на Беласица. Заповядайте отново на 24 август, начало на срещата от 18 часа. Поредно изритване сега от на топката страна на вратаря Костадин Янев, който даде начало на нова атака за отбора на Пирин. Добър шанс там за Христо Кирев. Той обаче не успя да се пребори с защитник на Беласица. И бе изпреварен, след което има тъч за отбора на домакините. Преди това Зефир Катунчев от състава на гостите бе ударен в лицето, доколкото го видях. Няма обаче сигнал за нарушение срещу него и ще има фал в полза на Беласица. Явно Катунчев първи е нарушил правилата. В тази вече е 78 минута, 73-та простете, от началото на срещата. 0-0 между отборите на Беласица и Пирин. Готви се и втора смяна в състава на Пирин Гоце Делчев. В игра с номер 5 ще влезе Димитър Мавродиев. Той се появява на мястото на номер 26 Ибрахим Мехмерски. В този момент Мехмерски напуска терена и в игра се появява Мавродиев, който веднага се отправя към наказателното поле на своя тим, за да може да се включи в защитата след това центриране. Ето го и него за отбора на Беласица. Излиза там Костадин Янев. Той първо улови топката, след това обаче почувства явно някаква болка, като че ли бе ударен там в футболист на Беласица. Това, което виждам, доста сериозна е болката по лицето на Костадин Янев. Виждаме сега и на повторението. Скочи там Янев. Най-близо до него бе играчът с номер 11, доколкото видях. Венцислав Стоянов. Мисля, че той е с ръка удари в корема стража на гостите. Съдята прецени правилно тази ситуация, с която маркира нарушение. Подновена е вече играта. Там е спряна играта за поредно нарушение в тази среща. Този път от страна на футболиста с номер 7, Мариан Ловков. Той с лакът доста твърдо скочи в единоборство с защитник на Беласица.
Домакините атакуват. Там обаче няколкото двойни подавания, които се размениха играчи на домакините, бяха неточни. След това и подаването на футболист на Пирин Гоце Делчев също не бе до края акуратно. Лош опит сега на Мариана Ловко да изведе Христо Кирев. В крайна сметка топката продължава да бъде във владение на Пирин Гоце Делчев. Добре навлезе в наказателното поле футболист на Пирин Гоце Делчев. След това и Христо Кирев не успя да нанесе удар от въздуха, който щеше да бъде добър по това, което видях аз. На доста добра позиция бе футболиста на Пирин Гоце Делчев. Той обаче не успя да оцели топката. И тя е изчистена от защитниците на Беласица. Десетина минути до края на редовното време на тази среща. Не успяват да убедят и двата отбора, че могат да се борят за нещо повече в този сезон в югозападната В група. Няма много положение пред двата отбора. Все пак остават още десетина минути, в които всичко може да се случи. Сега няма нарушение според главния съдия. Точно на границата на наказателното поле. Условие за удар на футболист на Беласица. Това бе резервата с номер 11. Венцислав Стоянов. Той обаче бе блокиран от защитник на Пирин Гоце Делчев и топката бе изчистена. Далеч в половината на Беласица и опасността бе премахната. Нов опит на домакините за атака. Продължават те да се борят в центъра на терена. Неточно обаче е подаването. Добре там Иван Тончев се откъсна. Много грубо обаче нарушение на футболист на Пирин Гоце Делчев, който спъна откъсващия се Иван Танчев. От дясното крило. Зефир Катунчев е футболистът, който е декориран с жълт картон. Виждаме отново на повторението. Откъсваше се Иван Танчев между двама. Там обаче Катунчев се намеси и спъна десният бек в състава на Беласица. Нова възможност за центриране. И нещо по-опасно пред вратата на Костадин Янев. Ето го и центрирането. Дълбоко. Янев обаче там се извисява над всички и сигурно лови тази топка. Сега хвърля добре към своят капитан Лапантов. Добре, Лапантов напредна. Премина около 450 метра с топка в краката. Сега по тъч линията се опитва да се надбягва с защитниците на Беласица. Пада, но нарушение няма. И топката отива в Александър Митушев. Той комбинира с Ивайло Иванов. Опитва се Ивайло Иванов с пореден дълъг пас да намери свой съотборник в атака. След това и футболистите на Пирин грешат. Множество неточни подавания от страна и на двата отбора. Сега Димитър Мавродиев владее топката. Не точно подавана обаче на резервата в тази среща. И тя излезе в тъч. Сега опит за хубаво подаване в дълбочина към Димитър Бояджиев. Той обаче печели тъч, не успя да достигне на време до топката и тя бе изчистена от футболист на Пирин Гоце Делчев. Забави се това изпълнение на тъч, тъй като трябваше да бъде подадена топка. Сега имаше възможност Шапкаров да достигне до топката. Бе изпреварен обаче от защитник на Пирин. Топката е изчистена. И сега Ива Иванов хладнокръвно там комбинира с своя вратар Димитров. Нямаше проблеми за защитника с своя страж да се справят с тази ситуация, въпреки че бяха сериозно притиснати от Христо Кирев. Сега Иван Танчев добре намери пред наказателното поле Благой Талшанов.
За Сада е отсъдена обаче след този пас на Тошанов към футболиста на Беласица, който бе навлязал към наказателното поле от дясно по нападението на домакините. Видя обаче съдята, че има засада в тази ситуация и отсъди, с което спря тази атака на отбора на домакините. Добре се пребориха сега футболистите на Пирин за тази висока топка. Сега технично отиграване на Алиш Калеонски. Той сега има възможност да центрира, затвори се обаче между двама защитници на Беласица. Отсъдено е нарушение и за реакцията си футболист на Беласица. Получава пореден жълт картон в срещата. Ние виждаме положението за засадата. Наистина имаше засада на футболиста на Беласица. Без зад защитата на тима на Пирин. Ние се пренасяме на другия край на терена, където Румен Лапантов ще има възможност да центрира в наказателното поле на Беласица. Шанс за нещо по-опасно. Ето го центрирането в наказателното поле. Отново на първа града. Добре се завъртя там футболист на Пирин Гоце Делчев, но ударът му бе много слаб. Не разбрах дали ставаше въпрос за центриране или опит за удар. Но не се стигна до нищо по-сериозно пред вратата на Захари Димитров. Ще бъде извършена и трета последна смяна в състава на Пирин. В игра ще се появи Борис Боянчев. Той заменя на терена с играч с номер 8 Живко Грозданов. Има около 3 минути от редовното време. Борис Боянчев да освежи играта на своя отбор и да допринесе за нещо по-сериозно. Боянчев. 89-та минута е и на стадион на Славия в столичния квартал в Чукупе. Берой продължава да води на Славия с 2 на 0. По всичко личи, че старозагорци ще спечелят тази среща. Очаквайте отзиви след нейният край в предаването. Едно към едно на канал 3. Всичко най-интересно и от тази среща. Сега тук на стадиона Цар Самуил отново пореден опит за дълъг пас от играчите на Пирин Гоце Делчев. Той обаче бе доста неточен. Иван Спахиев не успя с това дълго подаване. Иван Танчев сега загуби топката и в последствие извърши нарушение срещу футболист на Пирин. Удари го в лицето. Това е резервата Алиша Калонски, който се привива на тревата. Иван Танчев трябва да внимава, защото има жълт картон и подобни прояви могат да му донесат наказание. Но това, което виждаме и на повторението, неволно бе ударен в лицето футболиста на Пирин. А продължението на тази среща ще бъде 5 минути. Така че остават 5 минути до края на този матч. Доста време, в което и двата отбора имат шанс да организират нещо по-сериозно пред една от двете врати. До този момент нямаше нито едно 100% голово положение и за двата отбора, но има още време, в което мисля, че един гол може да предреши крайният изход на този матч. Много са обаче тези неточни подавания от страна и на двата отбора. Доста зачистиха те през второто по време. Сега много хубав шпагат на Мариан Ловков. Той подаде към Христо Кирев условия за добра контратака за отбора на Пирин. Кирев е с топката, премина през един защитник на Беласица. Подаването му обаче бе неточно. И там капитана Шапкаров се намеси доста добре и успя да изчисти топката.
футболистите на Белайци изчистиха в предни позиции, където Шапкаров не успя да се пребори за високата топка. В крайна сметка той достигна до нея, до тъч линията. Сега и на един с футболист на Белайци. Добре комбинира се с свой съотборник, който обаче предпочете да падне за фаул, вместо да продължи напред и да търси удобна позиция за удар. Опит сега за центриране в наказателното поле на Пиринго от Седелчев, там обаче вратарият на отбора на Белайци Захари Димитров бе сигурен в изявите си и лови. Виждам, че част от феновете тук на стадиона Цар Самуил започнат да напускат местата си, явно недоволни от това, което показват любимият им тим. Очакваха те победа с оглед на контролната среща, която играха двата отбора само преди седмица и Белайци победи с 3-0. Но явно имаше доста проблем. Сега хубав опит за прехвърлящ удар от центъра на Иван Танчев. Тази ситуация напомня леко на гола, който видяхме в първият матч, който канал 3 ви показа директно. Голът на футболист от ямбулския Тунджа, който реализира от центъра. Сега обаче не се оказа толкова точен на Иван Танчев и топката излезе в аут. Сега добра възможност за Христо Кирев, който обаче не успя да си спре добре топката, точно пред наказателното поле на Беласица и загуби нейното владение. Последни шансове за двата отбора да направят нещо по-интересно пред вратата на своите съперници. Опит за пас към Димитър Бояджиев. Той обаче остана под топката. Ще има тъча все пак в полза на Беласица. Добре, там техен футболист се опита да се освободи. Падна след това в опит да си спроси фал. Съдията Бисер Никифоров обаче не се подаде на това и не отсъди нищо. Ще последва аут в полза на футболистите Пиринго от Седелчев. Нова борба за висока топка и двата отбора сбъркаха по един път, докато владеят по-сигурно топката и докато я свалят на земята. В крайна сметка отсъдено нарушение в полза на Пирин. Добре, сега играчи с номер 7. От състава Мариана Ловко се опита да се освободи за тази топка. Това бе и последното действие в този матч. 0-0 между отборите на Пирин Благоевград, Белайци Петрич, простете, и Пирин Гоце Делчев. Един матч без кой знае какви голови положения. Не успяха и двата отбора да наложат надмощие в тази среща и в крайна сметка тя, поне според мен, завършва закономерно при резултата 0-0. Изчакваме, след секунди ще започнат и отзивите след края на този матч. Очаквайте интервютата и на двамата старши треньори Пламен Мицански и Йордан Боздански и тяхното мнение, което те ще споделят пред колегата Ваня Николова. Ние се разделяме за кратка реклама, след което се връщаме отново тук на стадиона Цар Самуил в Петрич.